Да. Почна. Дарт Вейдър, както си летял с космическата машина и паднал, катастрофирал в странджата. Излязал от кораба, тръгвал да се разхожда из гората и срещнал Индже Войвода. Изкарал меча, светлини е казал: Индже, приготви се да умреш. Инджето изкарал камата, насякал го набързо, продължил напред и срещнал капитан Петко. И капитан Петко му казал: Абе, Индже, що си целия в кръв, бе? И той: Абе, мане, отиде един асматик с едно пенерче и ме изкара къла да еба неговата мама и го насяках набързо.